това супер добре, обаче чакайте, че стана време, хора. Имаме много голяма изненада тази вечер за вас. Тази вечер има Евровизия специално за това. Имаме ли фенове на Полигенова тук в, с пляскане, който е фен на Полигенова? Добре, супер. Ако имаме ли обаче такива, които не са фенове на Полигенова или не са тук? Добре, за всички фенове на Полигенова има много голяма изненада. Защото мисля, че Полигенова е бас тъпта, хора. смисъл, нямам нищо против песните, супер добре се харчат на гей парал. Обаче самата тя, аз даже не я познавам, само съм и гледал интервюта. И ме някаква е така, като 25 годишна леля е така, не? Седи, аз защото съм много свясна, аз съм много добра, аз съм много разбрана. Аз тази песен я избях за България само. Аз това съм направил за България, онова съм направил за България. Тя всичко прави за България, тази жена. Имам чувство, че да отиде да се изпикае тук. Тя за България ще се изпика, хора. И така, всичко за България. И не само тя, между другото. Между другото, примерно, Гришата, Григор Димитров. И той всичко прави за България. И то, брат, тук надал за малко го бия за България, брат. Те 100 000 долара съм ги взел за България, брат. Никол Шерцингър съм я ебал за България, брат. За България. И за Хасково. И за Хасково. И смисъл лично аз колко бях горд от Григор Димитров преди известно време. Не, това, че би надал ми е може би третото, с което съм най-горд с него. Не, първите две са Мария Шарапова и Никол Шерцингър. И смисъл колко бях горд от това, че Гришата е най-бал Никол Шерцингър. Даже съм и влизал във Фейсбук, в профила съм писал яки работи за нея. И супер горд бях някакъв такъв като българин. Свикам ме бас и в следващия момент свикам бас и как може като българин да се кефа на такива неща. Григор Димитров, това мацка е наебал и това да ме кара да се чувствам. Свикам колко сме деградирали нашето поколение, колко сме деградирали. Следващия момент свикам, добре бе, то не е само нашето поколение, майка. Що аз като бях малък, майка ми ме заведе на концерт на Йорданка Христова. И отиваме там на Йорданка Христова, гледам аз и точно е така, как за Полигенова и викам на майка ми. Ай, мама, тая танчето Христова, бас тъпта. Майка ми са, Ванко, как можеш за танчето Христова така дума да не съм така чула да кажеш? Ти знаеш танчето Христова какво е направила за тази държава, бе? Ти знаеш, че танчето Христова е прославила България по целия свят, бе? Ти знаеш, че танчето Христова се е бала с Фидел Кастро, бе, Ванко?